Здравейте, приятели! Вече знаете как да правите бекъп на WordPress или ръчно, или чрез плагина Updraft Plus. В този видеоурок ще ви покажа как да направите бекъп и чрез още един плагин, който, освен всичко друго, се използва и като ефективно решение за миграция на WordPress сайтове от един хостинг към друг или към локален хостинг и обратно към продуктивен сървър. Това решение се казва All-in-One WP Migration. За да може да го използвате, е необходимо да го инсталирате на сайта, който ще експортирате към новия хостинг и съответно да го инсталирате в таргет сайта, в който той ще бъде импортиран. Това, което виждате в момента в този таб, е чисто нова инсталация на WordPress. Имаме сайт, който се казва Test Migrated, имаме юзър с администраторски права, който се казва Test22, няма никакво съдържание. Ето виждате, няма никакви публикации, с изключение на стандартната Hello World. Нека видим и страниците. Там примерната страница, която върви по подразбиране с инсталацията на WordPress. И единственият плагин, който съм инсталирал, отново е All-in-One WP Migration. За да можем да работим по този начин, трябва да направим следното. Тоест, първо, инсталирате сайта на сървъра, на който ще искате да прехвърлите текущия си сайт. Правите стандартна WordPress инсталация, някаква база данни, някакъв примерен юзър, нищо друго, освен плагин All-in-One WP Migration. В момента, в който приключите с това, трябва да се върнете в стария сайт, от който ще правите копието за експорт. Отивате в плагин All-in-One WP Migration, съветвам ви да кликнете директно на менюто в дашборда на WordPress. И реално погледнато сега, което трябва да се случи, е просто да кликнете на Export Tool и да изберете къде да бъде експортиран файла, който плагина ще генерира. Виждате, че може това нещо да се случи като файл, който да изтеглите. Съответно, копието, което е направено на този файл, ще продължи да съществува на сървъра, от който ще експортирате. Може да зададете настройки да се експортира към FTP, съответно може да използвате Dropbox, Google Drive, Amazon S3, OneDrive и Box. В нашия случай ще използваме първата опция файл, като можете да разгледате и Advanced опциите, като там имате възможност да забраните какво да бъде експортирано. В случая оставяме тези отметки да бъдат неотбелязане, защото ние искаме да направим пълен експорт. И така, нека сега да скрием това Advanced Options поле и да изберем експорто файл. Кликваме и плагинът започва да генерира информация, какво е необходимо да бъде експортирано и архивирано в файла. Проверяват се URL адресите, експортират се файловете, експортира се и базата данни. И виждате, че вече плагинът е готов и ви дава възможност да изтеглите localhost файла, който е създаден с размер 94 мегабайта, с цел да бъде импортиран. Сега трябва да кликнем на този бутон, за да може да изтеглим файла. И така, кликваме, избираме да се запази файла и го изтегляме. Виждаме, че файлът е изтеглен. Сега можем да затворим този прозорец и да се върнем на менюто Backups, което е подменю на All-in-One WP Migration. В него виждаме наличното дисково пространство, в случая размерът е голям, защото това използва хард диска на лаптопа, от който записвам видеоурок. Виждате бекъпа, който е генериран, виждате кога е генериран, и съответно виждате неговия размер. Отново може да го изтеглите от тук, може да го възстановите директно за този сайт, ако кликнете на този бутон. Съответно, в случай, че имате някакъв проблем с текущата инсталация, може да използвате All-in-One WP Migration и за възстановяване. И съответно може да кликнете на Delete, ако искате да изтриете този генериран бекъп файл, с цел да не се използва повече на текущия сайт и да не заема място от сървъра. В нашия случай ще го оставим. И сега отиваме на новия сайт, новата WordPress инсталация, която направихме, в която трябва да прехвърлим текущата инсталация.
Ще отворя само сайта, за да се убедите още веднъж, че няма нищо общо с нашия сайт, който вече сме създали. Нека да направим едно сравнение. Ето как изглежда стария WordPress сайт, от който ще експортираме, т.е. вече експортирахме копието. И ето как изглежда WordPress сайта, в който ще импортираме това копие. Връщаме се в дашборда, кликваме на All-in-One WP Migration, избираме Import. Имате възможност да качите файл с размер 512 мегабайта, като ако искате да отключите Unlimited File Size, т.е. за големи WordPress проекти, ще трябва да закупите професионалната версия на плагина. В случая може да чрез drag and drop да провлачите файла, който направихме, или да кликнете на Import From и да изберете отново файл, URL, FTP, Dropbox, Google Drive, Amazon S3, OneDrive, Box и така нататък. Нека в нашия случай да направим едно провлачване. Това е директорията, в която съхранихме бекъпа. Пускам го чрез drag and drop. Минимизирам този прозорец и виждаме, че импортирането вече е започнало. Сега е важно да изчакате този прогрес бар да бъде запълнен до 100%, след което ще получите предупреждение, че ако продължите с процедурата по миграция, текущата база данни и текущите файлове ще бъдат презаписани. Това е предупреждение, защото наистина това, което създадохте, ще бъде разрушено и нещата ще бъдат възстановени едно към едно с сайта, от който експортираме. В момента трябва да изчакаме. Във всеки един момент може да кликнете на бутона Stop Import, който вече не е видим, и се появи това предупреждение, което виждате в момента. Кликваме на Continue, след което започва процедурата за приготвяне на импортирането. Възстановяват се всичките файлове, които са били засечени от стария уебсайт. Отново имате възможност да кликнете на Stop Import, в случай, че желаете. Трябва да изчакате този процес да приключи. В неговия край ще видите, че освен възстановяването на файловете, се възстановява и базата данни, след което се възстановяват и URL адресите, което е изключително ценно, защото по този начин няма да ви се налага да правите никакви допълнителни настройки в базата данни на WordPress с цел при записване на URL адресите. Трябва просто да изчакаме. Така, готови сме. Този процес може да продължи малко по-дълго, в зависимост от реалния размер на сайта, както и от скоростта на таргет хостинга, на който качвате файла за импортиране, съответно и неговата бързина и всички други настройки, които са настроени за употреба за WordPress. Сега виждате, че трябва да направите още едно нещо. В случая виждаме точка 1, защото точка 2 е да дадете ревю на плагина в WordPress.org. Трябва да запазите пермалинк структурата си два пъти. За целта трябва да кликнете тук, това ще отвори нов прозорец и вече ще трябва да се логнете с потребителското име, което използвахме до момента. Тоест отново избираме не Test22, ами TestAdmin с старата парола. В момента, в който се логнете, отивате директно на настройките за пермалинк и плагина казва, че трябва да ги запазите два пъти. Кликваме на Save Changes един път, Permalink Structure Updated, и сега нека да кликнем още един път. Забележете, че всички плагини бяха възстановени от стария сайт. TestAdmin е потребителя, TestLocal сайт, и нека да видим как изглеждат нещата. Едно към едно с стария сайт. Разликата е, че вече е достъпен от Localhost WP Migrate и съответно URL е поставен навсякъде. Може да го видите долу. Това е, приятели. Чрез този видеоурок вие вече разбрахте как бързо и лесно може да направите миграция на малък по обем WordPress сайт до 512 мегабайта от един хостинг към друг, съответно от продуктивен сервер към локален хост и обратно, в случай, че искате да правите някакви тестови промени. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите в коментарите под този видеоурок. Може да се свържете с мен по един от начините, предоставени на страницата ми за контакти на OptiBG. Благодаря ви и до нови срещи!